Според мен си заслужава човек да го гледа. И като съдържание, и като игра. Личи се, че има някаква връзка помежду. Най-добре прекарания час и 30 минути, който можеш да си представиш. Струва си да видите нещо истинско за приятелство. Доста отдавна не съм ходил на театър и това, което видях, е наистина класа и го препоръчвам горещо на абсолютно всички да го гледат.